на крака, това е лек преса, но много ставно упражнение, което ще натовари предното бедро, задното бедро, както и глутеоса. Акцента е най-вече в предното. Тук стъпвам на платформата, широчината на разкрача е малко по-широка от тазобедрения, по-скоро на кръгото на рамената. От тук пръстите са леко навън, петите навътре, като се стремим при избутване да акцентираме върху петата и във външната част от стъпалото, а не на пръсти или навътре, тъй като това кара ставата на голяното е в неудобна позиция. Сега от тук натискам горе, дърпам тази обезопасителна дръжка, плавно пускам надолу, като избутвам, без да изправим колената, издишвам надолу, издишвам. Поддържиш дръжките на уреда, ако не я позволяваш, изкачване горе, като почивка в долната фаза или разкрачване по колена на уреда. Извъртваш дръжката, ставаш уреда. Таза хубаво облегнат, няма изпиляване в кръста, няма и повдигане на таза. Точно така. Движението само от бедрата. Така.